Всички деца бяха много послушни, бяха много изпълнителни и ние с госпожа Димитрова, къде е госпожа Димитрова, много се гордеем с тях. Нали, госпожо? Мисля, че е време да извикаме най-важния ни гост. Айде да ви чуя! За да не зарадва. Да, да стопля душата ми. Да стопли душата ми. Да стирал. И намръзнал. Моля всички деца да се спрят ето тук. Всички момичета на първата ли. Момчетата са сплотирали гласове на своите. Това се казва... Как се казва? Написано от Валери Петров. Трябва да покажем един, защото тя от Коледа слуша много внимателно. Аз го виждам как съм наложил да учител в момента и слуша внимателно. Ако не го кажем хубаво стихчето, направо не знам, че мисля. Тъй ще го. 3 със заглавието и автори. 3, 4. Зимен пейзаж от Валери Петров. Сняг през нощта навалял е навън и цял е светът като гледан на сън. Бели са всички комини, градини, толкова бели, че малко са сини. Дърветата също цели дървели, са станали бели. И не само дърветата, всичко е бяло. И всичко така в белота се е сляло, че ако вземем рисувателния лист и го оставим почти целия чист, би могло да се каже: това е зимен пейзаж. Поклон. Краткотки речитатели като деца. Нямате си представа, скъпи гости и родители, колко труд положиха децата, докато научим тия песнички и стихотворения. Не му обръщат внимание. Може се танцувате лекичко на място? Месеци пред първия свят, бяга нощи пред Господния храм, не на двора стария път, нещо затрупа всичко навън. Не на двора
Ти така като си забравил очилата, у вас те виждаш ли на това? На ръба си? Не, но виждаш. Добре. Сега, остава едно прекрасно коледно, не е коледно, сурвакарско стихотворение. Значи, да случиш не просто. Децата наистина положиха и за него много труд да го научат. Имаха за домашно разпечатани листи, той с мама, с тати, до късно вечерта, сутрин става първата работа с листа, учат, въобще страхотни са. Готови ли сте, деца? Да! Как се казва? А не, това не ще ме прави. Весела весела година, нали? Да! Готови ли сте? Ама искам да посочвате, вие на репетициите посочвате всичко, правите движенията, цурвате сега, като видях, че така много формности и са сковани. Готови ли сте? Три с силни хубави, аз да ги отчетах. Това е много силен, малко. 3, 4. Сурва весела година, до година, до година. Колкото снежец се роди, толкова слява ти поклони. Колкото звезди в небето, толкова жито на полето. Да са весели децата, мирна на земята. Въпрос към всички деца. Кога трябва да го кажете това стихотворение? Помните ли, аз ви казах веднъж? На 1 януари на сурвати, когато сурвакате мама, тати, баба, дядо, леля, стринка, чинка, кучо и така нататък, казвате това стихотворение с сурваките. А те какво трябва да ви дадат? Пари! Приемай само картини. О, евро, да. Евро. 100 лева. Кажи го на тако, си ме така. И това стихче го казахме и сега остава най-важната част от нашата програма – раздаването на подаръци. Оле, Ивано Иванки! Как се казва школа? Боряно? Боряно. Моля, къде е? От нашата група, заслужилия артист на Средно училище Свети Свети Кирил и Методий и на оркестър Ориентал. Какой смысл? Зилбер, аплодисменти. Моля да кажем, около него на кръпче. На кръпче. Надясно се говори. Подаръците. Има ли за всички подаръци? Има. Да не сме пропуснали някого? За някого има ли? Има. За Епие? За мене? Аз се разсърдя, ако няма. Направо от сега почвам да се сърдя. За вечите ме. Много е слушал. Много е слушал, да. Наистина сме. Дойде към очаквания момент. Раздаването на подаръците. Благодаря да има земя. Раздаването на подаръците.
ви за това, което бяхте през изминалата година. Най-послушните деца, най-красивите деца, най-изпълнителните деца, най-усмихнатите деца. Браво, моите момиче! Много се гордеем с вас и ще се радвам, че за 12 дни ще се видим отново. Искам да пожелая на всички вас светли новогодишни и коледни празници. Бъдете живи и здрави. Желая ви една прекрасна ваканция, да си починете, да се забавлявате. Нека коледното вълшебство завладее всеки дом. И с нови сили заредени след ваканцията да полагате още повече усилия в учението, с тези прекрасни учители. Просто ще